Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Алекс Хакер БГ. Допреди малко, преди 1-2 часа играхме пак с моя приятел в RTNT, любимия ми приятел Единак. Ей, сега идвам. Добре, върнах се. Какво искаш? Ти го кажа дали ми искаш да влезеш, гадно отвратително. И допреди малко в клипа на моя приятел в RTNT играме там с него и ни дойде някакъв дебела и само вика Свидо! О! Здрасти. О, здрасти. Чай, искам да си на меч. О, чиним левел. Я ще си взема малко левели. 2000 левел. Става. Монтке ще взема пис, бе. Аз имам ли въобще? О, боже. Имам си. Кичин! И имам още един. Приятелно, че листоногите 4. Опс, падна ми батерията. Ще да си сложа лъка. Power Punch. Air Power. Супер. Добре, аз ще се върна като стане нощ и да се ми включи чудовищата. Добре, върнаме се, включени са чудовищата на нощ. Първия спалнат скелет. Стига, бе, аз го бутнах. Бум. Ау! Какво ме удра, бе? Зомбак. Бати, бе, аз съм познал на хард никакви чудовища нема. Калям от цел час, пая. Бати, аз от първия път го... О, Ендерман! Къде, бе? Постарай се, майка! О, бик. О, май виждам. Стой мирен, бе! Да ти еба путката майна за тебе. Оу! Един. 2. 3. 4, 5. О, виждам крипър. Ню. Не! Ох. Мале, пак скелетската ситуация. 3 скелета. Плами, мамка ти мръсна. Майка ти деба. Ама, ще ме убият, майка. Щава. Ух. Майка ти мръсна. Майка ти. Ела ми ти. Аре, уби.
Стой, зомби ли? Силендур. Майк. Майка ти. Мамка му. Шит! Бати бе, откъде се взимат тия скелети бе? Ня. Ми се казва играта, името на клипа, на всички клипове Minecraft Skeleton. Защото само скелети ме нападат. Ей, баците тъпи, отвратителни, гадни. Ето. Бати, убри го се. Айде, завале. Градушка. Я крава. Арова. Ела му крава шиба на гадна, вратителна и мръсна. И извинете, че почвам отново в този сървър, ама играта прави номера. Аз чувам. Майк. Фаре, аз си легам да спре този гаден дъжд, че ме изнервя вече. Майка ти мръсна, крипър! Добре, ще се върна, когато го оправи. Чакайте сега да си разкарам малко. Опс, още съм на креатив. Участвам на Survival. И да разкарам тези неща от себе си. Чрез Маквемастера. Значи това не ми трябва. Това. Стринг може да ми трябва. Stone, Dirt, White, Cobblestone, Bed, врата, Bone. Bone може да ми трябва. Spider Eye и Feather може да ми потрябва. Аре, стриги. Добре, сега съм си с нужните айтеми. Айде, всичко си оправих. И стъклото, и енчант. Тук вратата не съм сложил. Дали някой от честовете имам врата? Имам. Упс. Уй. Бум. Готово ми. Аз трябва да изолвам. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Алекс Хакер БГ, любимия ви хакер. И обаче новата ми фраза ще бъде в начало към здравейте всички, които ме гледате. Здравейте, хакери. И добре, така ще ми е. Така че очаквайте сега ми клип да е такъв. Добре.
и чао. Но, преди да се тръгна, ще ви застрелям. Бум. Чао!